Докато публикуваме в социалните мрежи, всяко харесване, емоджи или вау е допаминов шот. Старанието да получим повече одобрения нараства. За жалост там се срещат все повече клипове с нецензурно съдържание и насилие, с които младежите, а и по-възрастните се забавляват. Това повишава адреналина. А защо имат нужда от него? Защото повечето от тях играят игри с насилие. Организмът започва да получава дозата, след което свиква и започва да го търси. Малките деца и младежите смятат, че техните родители са от друга планета. Всъщност те са марсианците, но още не го осъзнават. Социалната среда ги притиска и за да не са аутсайдери, трябва да се впишат в нея. Как разбираме, че обичаме нещо с цялото си сърце? Когато се събудим, коя е първата ни мисъл? Коя е тя през целия ден, да дори до момента, в който си лягаме? За какво мислим и какво правим, докато пътуваме или чакаме на дълга опашка? Какво проверяваме цял ден? Разбира се, че има полза от социалните мрежи, но напоследък негативите са в пъти повече. Директорът на Фейсбук, Марк Закърбърг, със своя екип са имали за цел, освен да увеличат потребителите си, да открият начин как да се пристрастят. Използвали цикъла на допаминовия навик. Допаминът е хормон, от който се нуждаем. По-голямата част от него се генерира в средния мозък. И така се въвежда краткосрочният етап за обратна връзка, който унищожава начина, по който обществото работи. Това, което те направили, е да има неочаквана награда и след това отрицателна грешка от прогнозата. Сега ще обясня по-подробно. Представете си, че сте пред машина за хазарт. Дърпате ръчката, но нищо. Изведнъж бинго! Удрете джакпота. Това е неочакваната награда. Това пристрастява. Това повишава отделянето на допамин. Друга социална мрежа, в момента много нашумяла, задържа умишлено вашите лайкове и по-късно ги доставя наведнъж. Така че когато публикувате и не получавате очакваните харесвания, започвате да се чудите къде са всички. Да не би да има национална катастрофа. Вашите допаминови центрове са подготвени да реагират стабилно на оценките. Изведнъж, след десетки проверявания през целия ден, точно преди да заспите, решени за последно все пак да видите дали поне един е видял и одобрил публикуваното от вас, и хоп, 50 харесвания наведнъж. Ето го и допаминовия удар, който ви донася свръхнаслада. Но не са само мрежите. Почти на всеки от нас се е случило да си забрави телефона. Да не говорим, ако го изгубим. Направени са изследвания, при които някои от потърпевшите получават паникатака, а 73% от тях са имали тревожност. Между 2 и 5 часа средно прекарваме пред мобилните си устройства. Някои от нас достигат до 2500 докосвания на ден. В сравнение с четенето на печатна книга, четенето на книга от iPad потиска с 50% синтеза на мелатонин. Ако прибавим стоенето пред таблет, компютър и телевизор, си задавам въпроса: въобще спим ли? Всичко това води до каскада от психични проблеми и влошени взаимоотношения. Живеем в един виртуален свят. Скоро, може би, ще се храним виртуално. Притеснително е, че това се харесва на младежите. Много от тях станаха интровертен тип. Иска ми се да кажа нещо и за съня. Синята диодна светлина, която се излъчва от устройствата, за която 3 мъже от Япония получиха Нобелова награда, влияе на биологичният ни часовник и отделянето на мелатонин. Редовният сън, който е по-малък от 6 часа, отслабва имунната система и повишава риска от някои видове онкологични заболявания. А случаите на деменция и Алцхаймер зачестяват. Старата максима «ще спя, когато умра» е много жалка. Нека помислим и за емоционалната си интелигентност, която регулира емоциите ни. Доктор Недли от университета в Уолмар, който лекува депресия, след проучване споделя наблюденията си и казва, че когато една нация достигне прага от 50% притежаващи мобилни устройства, случаите на психични разстройства скачат до небето. А сега нека хвърлим един поглед към Силициевата долина, или по-известна под името Силиконовата долина, домът на технологичните гиганти – Facebook, Apple, Netflix, PayPal, Hewlett Packard и други.
Тук е центъра на глобализацията с индустрия за милиарди, която променя света, неговата политика, икономика и интереси. Джейми Бартлет разкрива тъмната страна зад обещанието на гигантите да изградят един по-добър свят. В своя филм той изследва влиянието на технологиите върху живота на хората. Избори, решения, пазар, лично мнение и най-вече наблюдение. Всеки клик се записва, проследявайки нашите действия и връзки. Целта е бъдещето, обясняват те. Но чие бъдеще? Служители, инвеститори и собствениците на платформи ограничават децата си в използването на технологиите. Главният директор на Snapchat и бившият управител на Victoria's Secret позволяват на децата си това за не повече от 90 минути. Забележете, седмично. Бил Гейтс като родител прави същото, следван от Марк Кюбър, Сундар Пичай, главният изпълнителен директор на Alphabet, компанията майка на Google, чието син е в средна ученическа възраст и не притежава мобилен телефон. Къде изпращат децата си да учат? В училища без компютърни технологии, в които се пише върху дъска с моливи. Задали им въпрос: защо изпращате децата си в такива училища? И познайте какъв бил техният отговор. Някой трябва да бъде лидер на бъдещето. Ние сме в епидемия. Най-големият социален експеримент в историята е в момента. Как ще завърши всичко това?